снимали, не снимали. Гледайте да видите докъде са, дотътрихме водени от Тодор. Торете си. Луд. Не е думата. Чай, че ще се пребия. 152 метра има денивелация. От това отворче на там има 5-6 метра с 60 градусов наклон. След това 15 метра отрез. Много е хубаво, че като гледам отвора и да падна, няма мога да се провраз. И след 15-я метър започва 60 метров кладенец с диаметър някъде около 4-5 метра. Сигурен си, че не представя дупка си влизала? Дупката е тясна, всички се борим за тясно. И? Сме пичове, чак до дъното, много пъти. Колко? Стои колко метра? 152. Браво, Торе. А от 60 метра надолу колко е, какъв е нещо на път? Ами от 60 започват едни тесни на камина с лиза. Надия клаза е толкова широка. Е, гати това, като дупка на кенеф, не мога по... На камина му вярваш. На ръце и на крака, трак, трак, трак. И оттам се ползи 60-70 метра. Така в много тесни меандри. Надолу с главата, нагоре с главата. Във вода. И влизаш тук, като през тази дупка. От човек. Колко време се слиза и се излиза? Вода тече по него, върху тебе тече. Накрая кално световно. За колко време се слиза? Ами аз съм слизал за 4 часа и половина и съм се качвал. Нормално 8 часа, 9 часа. Се слиза и се качва? Да. Трима души. А такъв тумбък като мен, както се вижда, не може да влезне изобщо през входа. На най-си. Много съм доволен, че и да се отърколиш. Тук